Хора, аз съм Бумил и сега това вече ми е новия канал Clash of Clans Gamer и ще качвам клипа като цяло как ще се развия, защото имах една база и бях превъртял играта, но тъй като бях почти на превъртяване и ме баднаха. И сега почвам от начало да покажа как се развива един акаунт. И ще започна с първото ми клипче и като апдейт на няколко неща с малка промяна ще правя отделни клипове с по една атакичка. И това беше обяснението, надявам се, че знаете. Така. Оп. Секунда, извинявам се. Ами... След че тук беше. Така. Този е добър. 34 копии в клан. Мисля, че него ще атакувам. Но да не му излезе някой. Добре, няма да има никой. Направо мисля да пусна горни 5 тук. Ето тук така. Така. И като цяло да влезна тъй така, за да стане по-бързо. Клипчето малко, надявам се да ви хареса. И така ще правя как се развивам акаунта. В продължение на една година ще качвам клипчета. И може да ме гледате, да правя реклами на канали. И Clash of Clans е много известна игра. И ви убеждавам, че каналът е нов и няма имам абонати, но до 2 седмици поне ще имам много абонати. Поне 60 ще ги минавам, защото на миналия канал така беше. Се занимавах с Counter-Strike, която не е толкова известна игра. 3 звезди. Тая игра играя от втори ден. И така ще качвам, смисъл Clash of Clans, развиването. Тоест, това беше хора от мен. Надявам се, че видеото ви е харесало. До друг път.